Терминът «суперхрани» е сериозно експлоатиран в последно време. Различни източници наричат така всевъзможни природни продукти, но когато говорим за спирулина, наистина имаме претендент за тази титла. Спирулина е богат източник на протеини и може да ви набави и дневната доза от есенциални хранителни вещества, нещо, с което много малко други храни могат да се похвалят. Редовният прием на тази суперхрана може да ви донесе ползи във всички аспекти на физическото и душевно здраве. Ето някои от тях. Спирулина е изключително богата на протеини, между 50 и 70% от състава е чист растителен протеин. Спирулина е пълна с витамини и минерали, желязо, мед, манган, йод, фосфор, магнезий, калций, калий, витамин, са някои от най-ценните нутриенти в синьо-зеленото водорасло. Спирулина може да се ползва като антидот на арсена, тя е мощен детоксикатор, който премахва токсините от кръвта и да подобрява функцията на червата и черния дроб. Спирулина може да помогне при различни алергии, сенна хрема, алергии към прах, акари и домашни любимци са често срещани в нашето съвремие. Спирулина може да спомогне за регулиране нивата на хистамина, който предизвиква симптомите на алергичния ринит. Спирулина подпомага регулирането на високото кръвно налягане в комбинация с други здравословни храни. Разбира се, спирулина може да действа съдоразширяващо и да намали кръвното налягане. Особено препоръчително е тя да се приема от хора, които по една или друга причина не могат да се занимават с упражнения и строги хранителни режими, а имат проблеми с високото кръвно налягане. Спирулина може да влияе на нивата на холестерола. Тази суперхрана може да е чудесен помощник за балансиране на нивата на добрия и лошия холестерол в организма. Спирулина може да намали риска от атеросклероза и сърдечно-съдови заболявания. Спирулина действа благотворно на имунитета. Фикоцианинът, един от най-ценните антиоксиданти в тази суперхрана, увеличава броя на белите кръвни клетки, които произвеждат антитела срещу болестотворните организми. Спирулина може да подобри паметта. Синьо-зеленото водорасло намалява оксидативния стрес на организма и подпомага действието на невротрансмитера серотонин. Предполага се, че това се дължи на съдържанието на една от основните аминокиселини – триптофан. Спирулина може да отслаби деградацията на мозъчните клетки, тя може да намали риска от дегенеративни заболявания като Алцхаймер и Паркинсон. При хора, приемащи спирулина в дългосрочен период, 12-16 седмици, се наблюдава изостряне на ума и фокуса и повишаване на академичните постижения с 10%. Спирулина съдържа мощни антиоксиданти, те могат да предпазват ДНК от увреждане и по този начин да намалят риска от различни хронични заболявания. Спирулина има противовъзпалителни свойства. Фикоцианинът в спирулината има свойството да елиминира свободните радикали и така да намалява риска от възпалителни процеси в тялото. Спирулина пречи на оксидацията на лошия LDL холестерол. В няколко проучвания спирулина се свързва понижаване на общия холестерол, LDL холестерол и триглицеридите, като същевременно се повишава HDL холестеролът, добрия холестерол. Спирулина подпомага борбата с анемията. Ниските нива на хемоглобин в кръвта са основната причина за хронична умора и отпадналост. По проучване, проведено върху 40 пациенти в напреднала възраст или анемични, които приемат спирулина, се наблюдава повишаване съдържанието на хемоглобин в червените кръвни клетки и подобряване на имунната функция. Спирулина подобрява мускулната сила и издръжливостта. Тук отново голяма роля играе това, че тази суперхрана може да влияе на оксидативния стрес, основната причина за мускулната умора, помага регулирането на кръвната захар, основният показател за измерване на средните нива на кръвната захар в дългосрочен план, 2-3 месеца, е гликиран хемоглобин, B1C. Проучване на 25 пациента с диабет тип 2, които са приемали спирулина 2 месеца, са показали намаление на B1C с 1%, 9-8%, което намалява общия риск от летални осложнения, причинени от диабета с 21%. Спирулина подпомага борбата с чернодробните заболявания. Някои данни показват, че спирулина е добър съюзник за хора с хронично чернодробно заболяване, цироза или чернодробна недостатъчност. Спирулина може да помогне в борбата с килограмите, комбинирана с богати на нутриенти и балансирани храни. Тя може да доведе до намаляване на апетита, поради високото съдържание на фибри и голямата си хранителна стойност. Спирулина може да облекчи някои от симптомите на ПМС, умора, спазми, подуване на корема и промени в настроението са добре познати симптоми на повечето жени.
въпреки че не е доказана пряка зависимост между приема на спирулина и намаляване на симптомите на ПМС, сигурно е, че разнообразната естествена храна в комбинация с спирулина ще повиши нивата на хемоглобин и ще помогне на дамите да преминат полезно през този тежък период. Спирулина пречи на развитието на кандида гъбичната инфекция, известна като кандидоза, се появява, когато стомашната микрофлора се наруши вследствие на стрес, антибиотично лечение, замърсяване, отслабнала имунна сама. Спирулина подпомага развитието на здравословната микрофлора в червата и е ефективен антимикробен агент за кандида. Спирулина за млада и здрава кожа тя може да помогне на кожата ви да е хидратирана, детоксикирана и блестяща, благодарение на мощните хранителни вещества и на съдържащите се в нея 8 незаменими и основни аминокиселини. Спирулина подпомага лечението на хепатит. Съпроведено е проучване, в което се забелязва значително подобрение на показателите при пациенти, приемащи спирулина в допълнителна терапия към предписаното лечение в сравнение с тези лекувани само с набора конвенционални медикаменти. Спирулина за здрави кости. Резултати от изследвания показват, че приемът на спирулина повишава минералната плътност на костите. Количествата калций в тази суперхрана са измерими с тези в млякото и месото, също влияят благотворно върху костната структура. Спирулина минимизира отрицателните последствия от лъчева болест след Чернобилската авария. Много хора са жертви на радиоактивно отравяне след консумация на храни, отглеждани в радиоактивни почви. Симптомите при тези хора са костни увреждания, имунен дефицит, анемия и алергични реакции. Както забелязвате, това са все симптоми, които спирулина може да облекчи. Това природно чудо има полезни въздействия върху човешкия организъм в много широк спектър от области, благодарение на нутриентите, които съдържа, както и на изключителната им биоусвояемост от човешкия организъм. Най-често срещаната форма, под която се продава спирулина, е под формата на прах или таблетки. За нещастие, процесите по преработка на свежата суровина до устойчив продукт не са особено щадящи за микрокултурата. В резултат на това немалка част от полезните вещества в свежата спирулина се губят или стават инертни в преработената. Освен това, тя има специфичен вкус и мирис, което е бариера за консумацията и от доста хора. Една българска биотехнологична компания обаче е успяла да разработи и внедри собствен патентован процес за преработка на свежата биомаса при специални условия, с ниска температура, щадящ максимално ценните активни съставки. Така получената паста от свежа спирулина запазва активните съставки, прави вкуса на екстракта неутрален, като допълнително стабилизира и предпазва крайния продукт. Всичко това ви гарантира максимално усвоима и бионалична форма на екстракт от свежа спирулина. Те съхраняват свойствата на свежата култура, като в същото време я поднасят в концентриран и удобен за ежедневна употреба вид.